ETV آره. تلویزیون چیو آره آره کوتهوچی کوتهوچی خلاص کم چیتاو دوسکی داری سپرایش دوسکی Kebabče, se s chlebče. Peps. Se ne zaboravim, če tva ще отиде. Да, лъжи. Ангеле, нека бъдем тъпи. Я вече, аре дай! Аре, за телевизията го направят! За рейтинги си! Аре, рейтинги си ще дигне! Кажи нещо, приятели! Благодаря! Иди да направи го! Зъба ми! Да? Ето много опасно! Какво се гаври? Малко по-високо! Знаете колко храна прехосахте последните 24 часа? Между другото, да. Всичко ме във врата, как се? Всичко си е така. Why is he wearing his blue blazer black? Blue blazer black? I meant... Black. No, you ruined it! Между другото, аз тук ще го руна, защото казах, why is he wearing? Помисли, имаш един момент, който ти се карах като хвърляш в усети. Да, а сега ти си този човек. Да, да, Марче е, виж какво правим. Марче, аз сега съм точен, не ми хвърлям в устата. Да. Цели два от всичките 10. Пепи. Жалък всичко. Пепи, искаме твой коментар за тази вечер. За тази вечер? Да. Тя да първо започва. Точно. Марти. Какво очакваш? Какви са твоите очаквания? Ами... Руски. Чуш кава да се превърват, не? Да поспя. Не, бе, не си напивам животи. Добре. Какво искаме ние? Ракия. Какво искаме? Не, не, не. Ракия. Кой иска да пие? Не, бе, почуваме. Ракия. Лица, рай, че съм бъде. Ще предния бъди на плюв. Не съм сигурен. Кой пча? Не знам, но има сработен шал. GoPro ще видим много такива екстремни моменти, бъд. Всеки този, от екстремисти, бъд. Не знам, що... Зекси бекс гой. Защото нищо не разбира. Симо Ердинга. Аз съм със зайче. Имам зайче. Вай, какво беше? Хел. Защото имаше някакъв белия зайк. Белия зайк. Белия зайк. Минава страни хора богани. И що стана? Гроба Диандра. Да, не почи. Не скачиш им гласи кой на гробата е. Еми... Не знам, а тоя пич ми изглежда като ония къв беше. Ми се едно сме на народа. Фъки ме не пусни. Снимай, може да пусни. Гребен майде пусни. Жил, че ми падне батерият скоро, така че... Не, толкова тега да имаш.